Скъпи приятели, сигурно си спомняте, че по време на Европейското футболно първенство през 2016 колегите от спортна редакция си бяха усиновили едно много симпатично порче с оракулски способности. Казваше се Апа и почти безпогрешно познаваше развоите от важните срещи. И тъй като днес светът отново е завладян от спортна треска, този път олимпийска, Боряна Граматикова отново е довела порче оракул, за да ни спести вълненията около златните медали. Ето я в целия ти блясък, Мика, но аз естествено обичам да я наричам как? Боряна. И е пряка наследница на Нострадамус, така че смятам няма кой да оспори по никакъв начин, защото това е абсолютно достоверна информация. Можеше, като се казва Мика, да я кръстиш Мирка, а не Боряна. Мика по прякор Боряна, напряко Боряна, да. И сега Мика ще познае кой днес ще вземе златото по, ето, ски бягане жени. Ти не че ми даваш голям избор. Не, че Българи, му даваш... юнаци! Няма голям избор, юна. Ама то свърши. Зла... Няма. Каквото беше, беше. То няма свърши. Зла, принципно няма сребро. Участници в ски бягане на жени, но смятам, че това не е проблем, Мика. Тя да... олимпиадата свърши. Да определи. Много ми е сладичка. А защо се крие? Тя ходи назад, виж как. Добре, какъв е повода да си дошла с това симпатично животинче тук и да кажем сега, това е Фредката. Това е Фредка, да, това не е пор, а това е много често срещана грешка, която хората допускат. Фредка, която танцува около краката ми. Поровете са диви, а Фредката всъщност е опитомената версия, доместицирана преди хиляди години. Тоест тя може да бъде домашен любимец. Може да бъде домашен любимец, да. Също както котките и кучетата, между другото, Фредките са много по-близко до котките и кучетата, отколкото са до плъховете. Макар че много хора си мислят, понеже така изглеждат, си мислят, че са роднини на плъховете. Опитомени са преди хиляди години и то от ловците. Защото на времето мъжете, когато ловували, всъщност те не ловували, както сега за спорт, каквото си хванеш, това ще изядеш. Така че търсили всякакви начини да оптимизират плячката и нейното количество. И какво се случва? Отиват те да ловуват, представи си, примерно да хващат диви зайци. Имат пушки, имат хрътки, обаче зайчето бяга, скрия се в хралупата и какво прави? Нали си гледала Бъгс Бъни? Няма вадене оттам нататък. И нашите опитомили едни Фредки, които като скочи зайчето в хралупата и те веднага след него прекършват му врата. Прекършват му врата. Чакай да хвана. Да, тя малката Фредка, първото нещо, което прави, е да ти помирише ушите. Между другото, казват се... Да ти помирише ушите? Да, така се сприятеляват с теб. А между другото, Фредка идва от латинското фърс, също така ми яде и косата в момента, но това не е фърст проблем. Фърст ли или не те чувам? Толкова просто говориш, че не те чувам. Идва от латинското фър. Фредка и означава малък крадец. Защото когато видят нещо лъскаво, също като фраките, казват край мое и го завират в дън земя. Страшни крадци малки. Тоест ти си лъскава, мадама. Mm-hmm. Може да те завреде в дън земя. Той е мой приятел. Ох, много симпатично. С неговите собственици преди малко ни демонстрираха как сладко може да се гушка и да спи като бебенце. Тя всъщност тя никак не е бебе. Тя е направо тя е стара. Не е бебе, а е баба. 7 годишна е. Много е сладичка и я тя не е той, госпожа. Да, били са опитомени да ти кажа аз. Първо от ловците, които благодарение на тях успявали да хванат много зайчета. След това, видиш ли, ги използвали в строителството за окабеляване. Защото имало много малки процепи, през които не може да влезе ничия ръка или каквото и да било. Давали им да носят всякакви малки кабели и жички през процепите от единия край до другия и така окабелявали на времето. Днес вече нещата стоят много по-различно и Фредките са домашни любимци. Всъщност днес, преди хиляди години е започнало това, дори се някои мислят, че кралица Елизабет I е имала домашен любимец Фредка Албинос. Тя присъства на някои от най-известните и портрети, сега ще ги видим. Но всъщност има спорове дали това е Фредка, ето виждаш, дали това е Фредка или е невестулка. Да. Което общо заето има много общо, понеже Фредките са от семейството на невестулките. Това е много голямо семейство. Знам, че невестулките са по-злобни, по-лошички и така. По-лошички, да. Видричките също и скулсовете са им роднини на тези малки сладури. Защо и откъде идва понятието мирише като пор? Понятието идва мирише като пор, защото точно там, защото те са... Бе, я не ме изкуби. Така, също са роднини на скунксовете, както ти казах току-що, и те също имат едни жлези, които издават миризма. Но всъщност, нека, за разлика от поровете
нали, оригиналните порове, дивите животни, както и скунксовете, които издават тази миризма неприятна, само и единствено когато са атакувани, когато са притеснени или ядосани. Те го правят дори когато са развълнувани. Ето днес Мика те вижда, виж как ти се радва, сега ще тръгне нагоре по теб. Мика те вижда и ако не бяха отрязани Чичо доктор, ако не беше отрязал тези жлези, така хубаво щеше да ти пръсне миризма. Ми от радост понякога, да. Добре. И понеже са роднини, да, на котенците и кученците, и те понякога като тях, дори могат да си махнат опашчицата нагоре и надолу. Много е сладичка. Виж, мирише ти ушите, така се сприятелява. Да, и малко мирише. Мирише на мускус, да. Госпожа. А между другото, в парфюмерията се използва понякога тяхната миризма, която издават. А откъде идва понятието спи като пор? Ти ще видиш, ей сега едно покритие сме подготвили за спи като пор. Те понякога изпадат в една много дълбока фаза, в момента виждат, която се нарича dead sleep на английски или сънят на мъртвеца. Това е мем дълбокият сън, от който няма събуждане. В редките, поровете и прочие спът по над 20 часа, особено зимата. И като заспят по 4 часа, за тях няма такова понятие като крятка дрямка, 30 минутна. Спът по 4, 5, 6 часа стават само за да ходят до туалетната. Между другото, като котките в кашонче ходят до туалетната и си знаят и само там си ходят. И така като заспят, няма будене. Дори бяхме намерили едно видео, където в един кашон имаше 20-30 фредки и отдолу една бяла фредка беше заспала. Те другите 30 фредки я тъпчат, брат, че отгоре тя си спи. Няма помръдване, добре, че човека я изкара. Собственичката на Мика не веднъж си е ляла куршум, между другото, по въпроса с нея, защото тя си заспива. И за разлика от нас, те между другото и сънуват, тя така притреперват дори. Да, имат като тикове, да. Нещо видяхме го преди малко. В дълбокия сън, като изпаднат, не, нали? Неведнъж си е вадила къла с нея, защото и дишането им става много плитко. И въобще не можеш да я разбереш. Ето, виж, харесате повече от мен. Не разбирам защо. Явно още много заблудена по хората. Плюс аз имам слушалка в ухото и тя е впечатлена, че имам три уши всъщност. Между другото, собственичката на един мъжки пък ми беше разказала, че нейната фредка, проблема с тях е, че много често ядат това, което не трябва да ядат и ми се запушват червата. Та нейният, много трябва да внимаваш какво я храниш. Месо е отговорът, котешка храна. Нейният имал някакъв особен фетиш към гумата и веднъж го разхождала в парка, е така на каишка и то виснало на гумата на колелото на един човек. Хвърляло се по децата да им хапе подметките на маратонките. А те имат ли нужда от разходка? Не, те са достатъчно малки. Те скачат. Много интересно, когато си харесат някой и примерно ако ги гледаш с котка или нещо, макар че котките бягат от тях, въпреки че са все пак и роднини. Котките почват... бягат от тях, но те не бягат. Не бягат. Те много, да. Темата им много интересна танц, казва се The Weasel War Dance. Нали? Бойният танц на невестулките се превежда, невестулките също го правят. Когато те харесат и много искат да си играят с теб, животните това го бъркат за атака, понеже те започват да подскачат, блъскат се в някакви неща, подскачат върху теб. И такива много некоординирани действия правят, които може да изглеждат заплашително, но всъщност се умоляване да играеш с тях. Да. Те са толкова манички, че нямат нужда от разходка в апартамент. Имам предостатъчно широко да си играят, освен ако не се навърт в някаква дупка, където може да търсиш фредката, понеже те па и звуци не издават. Понеже котките също са достатъчно глупави да се навърт, както твоята котка, като я гледах в тръбите на пералнята ми. Котка е много тръбите умна. На пералнята ми, която поне като извикаш рио-рио, он се обажда от някъде да извадиш, да фредките не издава никакъв звук, освен ако не я настъпиш. Да. И може да изчезне е така за дни в някоя дупка да се наврее. А собственичката ни разказваше как в дупчицата на суббуфера на колоната се наврява и тя просто си никой не знае как. Но тъй като котките имат подвижни ребра и могат да станат почти плоски. Да. Та де-факто могат да се наврат навсякъде, няма въобще да разбереш. Хубаво обаче, че разбрахме за фредката Мика, защото е много, много интересно. Виж, наистина тук научаваме неща, за които за животни, да. За които си мислим, че всичко знаем, всъщност знаем по-малко неща. Много ти благодаря. Върни си ми. Ето, заповядай. Вече знаем какъв домашен любимец ще имаш още от